Ето какво пише в своята книга Красимир Крумов, един кратък текст. Днес, казва той, не можеш да бъдеш светец, ако оставиш хората и избереш пустинята. Някога е било възможно, било е необходимо, но днес вече не. Днес можеш да бъдеш светец единствено в личния си живот, понеже тъкмо той е разрушеният храм и първо него трябва да почнем да градим. Възгледът, че личният живот е неприкосновена, свободна от морални санкции територия, означава, че всеки е станал Бог и съдник на самия себе си. Всеки съвременен човек знае, че следва да бъде коректен в обществения живот, а в личния си живот да бъде убеден, че може да постъпва произволно. Причината е същата за нас. Другият, ближният, вече не съществува. Ако се съобразявахме с ближния, щяхме да живеем с него. Личният живот и живот на ближния, а не живот насаме с себе си. Ето какво пише, разсъждава Красимир Крумов. И аз мисля, че е вярно. Днес нещата се осъществяват помежду ни в семействата ни, помежду самите нас. И ние тук, в това общение, в това взаимност трябва да постигаме онова, което Бог е дошъл да ни придаде. Некога Христос създава мъжете и жената и ги поставя в рая, давайки им, поставяйки им цел. Какво те да правят? Колкото и да е странно днес в тия други различни времена, целта си остава същата. Тя не се променя. Взаимосвързаните Адам и Ева обичат Бога. Той им дава всичко, което е нужно за тях и много повече от това, а те му отвръщат със своята любов и благодарност. Старецът Пейсей казва: основната клетка на обществото и семейството, ако те се разпадне, то се разпада и обществото. Вижте как ни говори един монах. Той, например, не ни казва основната цел е монашеството и каквото постигнете в него, то ще бъде. Но ни казва, семейството е основната клетка. Някога свети Макарий живял в пустинята и започнал да си мисли: има ли някой, който да е извършил по-големи подвизи от мен?